Опа, sorry. Ако имате време за убиване, точно преди автогарата има едно кафенце, където можете да пиете кафе. И най-хубавото е, ние сме си взели 2 пъти капучино и 1 фреш, който ще изчакаме. Защото днес аз не съм пила в този мляко с кафе. И само показвам, че ето тук излизате и продължавате. Ето там накрая автогарата, му ще ви я покажа. Имате отсреща Lidl. От ето тази идея белец си купих, защото съм си забравила шампуан, балсам за коса, мус за коса, само лак си нося. И ветовия централна гара. И кафето, определено навсякъде ви го дават с чашка с смяна вода, малка пластмасова. И един фреш портокал си взехме, като за закуска. Добре, показвам за 9,50 са нашите билети за Албе Робело. И на 1, 2, 3 места, 7, 6 и 5 го дават все за 9,50 за Албе Робело. Явно са много продадените билети, все още си купуват хората на опашката. Станахме свидетели на това, което само бяхме чели. Много хора не успяха да се качат в 4 автобуса за Албе Робело за 9,50, защото са дошли в последния момент. Ние бяхме 10 минути по-рано. И това, което им каза човек от компанията е, че ще чакат, ще потърсят друг автобус. Ако няма, ще им презаверят билетите с влак да пътуват до Албе Робело, което означава да чакат, да им сменят билетите тук в центъра. Оттам да крачат пеша цялата тази 400-500 метра до централната гара и оттам да си вземат влак за Албе Робело. Тоест хора, наистина внимавайте, когато имате билети и влакове, предварително купени или на момента купени, поне 15 минути преди часа на тръгване, бъдете на перона, на автогарата, според вас какво пътувате. Нещо искаш да кажеш? Добро утро. Пристигнахме след 1 час път с автобуса до Албе Робело. Албе Робело до момента сме все още в новата част, ако има стара и нова, но защо това е столицата на трулите, ще ви разкажем като отидем при трулите. Сега ви показвам на какъв малък паркинг паркират автобусите. От същия паркинг ще си вземем след 4 часа за Лукоротондо автобуса, а от Лукоротондо вечерта ще се придвижим с автобус до Потиняно, а оттам с влак до Бари, централната гара. Хубавото е, че тук има и тоалетни на този парк. Изглежда площадчето. Това са ви тоалетните, мъжка, дамска. Ето тук спряха всичките автобуси, а това е гарата на Албе Робело, която се ремонтира. Така че ще има и гара. И сега тръгваме от тук нагоре, посока столицата на трулите, както я наричат. Ето я, зона Монументале Трули. От тук нагоре. Окей, намирам се в музея. Взех си едно билетче, струва 4 евро само. Люби ми отказа да влезне, така че тръгваме от първата зала. И понеже на мен всичко ми е много интересно и всичко бих искала да науча, което мога да науча, сега ще го разгледам бавно, но сигурно и след което ще ви разказвам на всички вас. Музея включва 15 къщички и ще има изход навън. Ето как изглеждат. Много интересно да ги видиш вътре. Сега ще разгледам вътре всичките трули всъщност, които са налични, за да мога да вникна. Ето тук имате в разрез как изглежда. Когато се е раждало детенце, са увеличавали трулите, което означава, че семейството има ново дете. Не знам какво виждате. Ето така. Вече тук влизаме в още една стаичка, която си светна, как се правят трулите, как се изграждат. Ето го камъка, който се слага един върху друг, парче по парче, за да се направи покрива и когато е необходимо и ще дойде инспекция за данъците, да може веднага покрива да се свали и така хората показват, че живеят в нещо като склад и не им взимат данъци. Когато неаполитанската управа решава, че
за всички новопостроени жилища ще взима високи данъци. Тогава започва строителството на тролите. Пинаколи се наричат ето тези завършици на всяка една трула. Като символите са различни, могат да са религиозни за предпазване на семейството и на живеещите от всякакви лоши енергии. Всяко семейство се избира какъв завършек да си сложи на трулата. Преди да излеземе, ще се мушнем и ето тук. Това са, може би, направени фигури на някои от които са взимали данъци. Ето защо са почнали да живеят в трули, които могат да преместят и да се превърнат в преместваем обект. Така, нагоре няма да се качваме. Ето вижте как изглежда. Сега ще влеземе в ето тази трула. Да видим какво има вътре. Навеждам се, за да мога да влезна. Различни видове сечива. Не всички покриви са обли. Има покриви, които са абсолютно плоски, равни. Една малка ниша, спалничка, легло на бебенцето. Чакайте малко да намаля. Кухничката. Ето как изглежда една кухничка в трула. Я да видим зад завеста какво ще се появи. Опа, лянка! Превърнато в склад, но тук слизате в следваща стая. Отвън изглежда малко, а като влезете вътре се оказва в една трула, че има по няколко стаи. И е много интересно. Ето, от тук вече имате изход. И ето как изглеждат трулите. И продължаваме с видеото. Ето вижте отгоре нишата. Прозорче. Тук внимаваме как слизаме. Представяте ли си ги хората как са живяли? И все още има хора, които живеят в трули. Превърнали са ги в хотели. Стените са дебели по 1 метър, за да има изолация и за лятото, и за зимата. И махат камъните. Има и тоалетна. За посетителите на музея. Ще го прозорчето. Ето ни е тоалетничката. Леко се навеждам на места, но няма начин. Все пак сме в трула. Правим ви част от има жълти ленти, да внимава човек на къде отива. И в тази част вече бяхме. Разгледахме я. От тук тръгваме по главната уличка. Магазинчетата, все още всичко е затворено. Предполагам, че 12 часа ще отворят, защото живота тук започва в 12 часа. Първото ни сядане в ресторант е в Трула, откакто сме от 3 дни в Италия. И сега ви показвам как изглежда отгоре уличката. Покривчето, дали това е местенцето. Сега ще разберем, след като си поръчаме. Любимия вече живее. Ако дойдете лятото,
или когато времето е топличко, можете да седнете ето тук на терасата на ресторанта, в който обядвахме, който се намира в Трула и беше хипер интересно и приятно. Добре дошли в Алберобело. Това е ресторанта, в който обядвахме. Корте дей Трули. Имат си интернет, хора, и беше много вкусно. Показвам ви цените. Аз ядох ето тези, любимия да яде ето тези. Ядохме и двете салати и беше много вкусно. Алберобело. Магично е, да ви кажа. Просто е магично и времето е много хубаво, много топличко. Има си музикант, който свири. И сега ще продължим. Кметството на Алберобело. Измежду сградичките малко площадче и ледена площадка. И от тук надолу тръгвахме към целия разкошна Алберобело Трулите. А тук е на какво ли не. Коледен базар. Ето сега за какви фокачи и хлябове става въпрос. Продължаваме. Oggi come facciamo 100 pani? Chiudiamoci e andiamo. 3 metri.